Пациентите на здравното заведение изразяват недоволството си от мудната процедура във връзка с свалянето на пръстов идентификатор. Много от тях дори се отказват и напускат здравното заведение заради големите опашки. Аз съм медицината, защото съм осигурена, лежала съм годец, такова нещо. Не, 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 госпожо. Не, нямате вина. Вината е горе, които създават за горе. Вие сте само изпълнители на закона. Но аз доказвам като човек, който е лежал в болница в друга държава. Министерството на здравеопазването. Именно. Тук съм за две седмици и трябва да ми приема детето. Ето само ли? За едно изследване. Имате възможност да... Да. От 9 часа ходим. Детска педиатра трябва да ми влезе детето. За изследване на бъбреците за 3 дена. Колко време чакате тук? От 9 часа сме в отделението. Дойдохме тук втори път и сега от 9 часа съм по болница. От 9. Тук беше препълнено. Заместник директорът на болницата уточни, че за закупуване на устройствата за пръстов идентификатор заведението е дало близо 3000 лева. Според доктор Живко Желязков, системата затруднява както пациентите, така и персонала. Доктор Желязков, от какво е предизвикан хаоса с пръстовия идентификатор? Откакто работи системата за така наречения пръстов идентификатор, по който сме длъжни да приемем пациентите в болницата, има доста технически неуредици, които се случват с тази система. Има постоянно апгрейдване и апдейтване на софтуера. Понякога нямаме добра връзка с устройство, което трябва да регистрира събитието, хоспитализация или дехоспитализация на пациентите. И самата система се оказва доста сложна. Смисъл такъв, че с нея работят здравни работници, а тя изисква повече IT специалисти, които да разбират от компютри. И поради тази причина става едно забавяне в приема и в изписването на пациентите, което води до така недоволство от тяхна страна. Тъй като нашата болница постъпват средно на ден около 120-30 човека и бъдат изписвани съответно пак толкова, това нещо води до едно забавяне в обслужването на пациентите. В университетската болница нямат официално писмо от Здравната каса или от Министерството на здравеопазването за прекратяване на хоспитализациите чрез идентификатора и на този етап продължават приема на пациенти по новата система.